Ouais, c'est Miss Fin. C'est quoi? Казак пускай да се записва. А, пускай да се записва. Борето е тъпши в педараса на 2-3. Аз верно го качих този клип. Не се изъмя. Прати ли го на Борето? Е, аз не съм. О, сега ще му го прати. Ще му го пише. Ей, дей, как си играт про арени. Опа. О, няма, дай при средата. Фак, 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 фак. Ще падне всеки момент. Чикам лориера. И съм в корени. Как? Или нещо. О, фак! Някаква масова. Но са шамана. Капан съм. Ех, майка ти, нещастна шибана! Ще ми бутнеш ли, бе? Де се бута? Долу! Ще мане на малко. И се хилим на пуснато тем. Аз викам да прожиме да пиеме, брато. Да, да, добре. Ето го! Не можа да го ми търпи. Сайленсвам. О, това ме избута на путно селерина. Много съм далеч. Пак има такова, пак има такова. Стълвам го. Ясно. Е, не можах да го интерпна. Няма интерпт. Ще шипна хънтера. Садам съм го. Стълвам го. Дърпна това. Пак ме избута. Абе, пак ти нещастния, ще имам хънтер. Да бе, да бе, да бе, да. И търпнах отново. Не мога, въртър се. И аз не мога. Не. Пах ти тъпата шива на нереална история, тоя хънтър, бе. Значи тази магия абсолютно нереалистична. Особено па за тази арена. Три пъти вате. Така е, така е. Абсолютно ужасно. Просто... Значи не... Три пъти той използва по такъв страхотен начин, че няма накъде. Да бе, то даже не обаче не е трудно да използваш в страхотен начин на тази арена. То просто си е елементарно това.